В околностите на Кърджали, край водите на днешния язовир Студен кладенец на река Арда, се издигат руините на крепостните стени на средновековния град-крепост Моняк с площ от 18 000 квадратни метра. Най-голямата родопска твърдина. Крепостните стени на Моняк, високи 4-5 метра, са изградени от добре обработени камъни, споени с хоросан. Входът е фланкиран с 2 коли. Построена била по заповед на българския цар Калоян през 1204 година за защита на българските земи от Латинската империя. В най-високата част на крепостта се е намирала цитадела, заемаща площ от 350 квадратни метра. Крепостта Моняк се споменава многократно в средновековните хроники. През 1205 година край Моняк нощувал Анри, брат на императора на Латинската империя Хенрик, наследил пленение от българите в битката при Одрин Балдуин Фландърски. Анри предприел поход срещу българите, но стигнал само до крепостта. Много скоро отстъпил, отблъснат от войските на цар Калоян.